Здравейте хора! Днешното клипче е новото начало на моят канал. От днес нататък ще правя по-интересни клипове, по-често ще правя клипове и ще са много по-интересни, докато не свърши, макар че летото ще свърши след 2 дни. Но ако през септември е топло и октомври, нали, есента, ако е топло, ще правя влогове навън. Ако не, ще правя интересни клипчета или вътре в къщата, т.е. вкъщи. Имам добра новина. Утре ще снимам как се разхождаме и ще стане интересно като влог. И да, днешното клипче е новото начало. Надявам се да ви харесат клиповете, които ще качвам от сега нататък. В предишния си клип аз обясних, че клиповете ми се стара да бъдат интересни, така че да се харесат на всички. И да, обещавам, че сега ще се опитам ако не на всички, на повечето от вас да се харесат новите ми клипове. Да, днешният видеоклип стана много кратък, но да, това просто е новото начало на моят канал в YouTube. Надявам се то наистина да ви хареса. Да. Надявам се да ви хареса. Чао от мен и до скоро виждане, който ще е много скоро, обещавам ви.